Всъщност не бях обърнал внимание, но... Историята на Бемер. Имам страхотна история за вас и ако сте готови, тази история може дори да промени живота ви. Здравейте и благодаря за вниманието. Казвам се Питър Глайм, автор и производител на терапевтична система Бемер. За да разберете начинът, по който действа тази терапия, трябва да изясним някои физични процеси в организма. Ежедневно през нашия организъм преминават 15 000 литра кръв, която трябва да се транспортира до системата на най-малките кръвоносни съдове, т.е. до всички алвеоли, капиляри и венули, които са толкова малки, че могат единствено да се наблюдават през растерен електронен микроскоп. Когато си дадох сметка, че помпата сърце, голяма колкото юмрука ми, разделена на две, от едната страна изтласква, от другата засмуква кръв, разбрах, че физически не е възможно то да се справи само. Природата така го е проектирала, че цялата система от малки кръвоносни съдове, която представлява около 2/3 от цялото кръвообращение, участва в този процес на транспортиране на кръвта със специфични, много леки движения, известни в медицината като вазомоторика. Тези основни процеси управляват индиректно целия ни организъм, всеки орган, тъкан, косъм, всичко е свързано. Може да се засвидетелства като най-важният регулаторен механизъм, даден ни от природата. След като се запознахме с тези процеси в нашия организъм, нека ви обясня как Бемер терапията активно влияе върху този съществен регулаторен механизъм – микроциркулацията. Преди 6 години и половина се запознахме с изследванията на Института по микроциркулация в Берлин, ръководен от доцент доктор Райнер Клоп и екипа му. За нас това бе голям пробив. Благодарение на техниката интравитална микроскопия беше възможно външно да се направят снимки на системата на микроциркулацията и директно да се наблюдава какво се случва с нея. И така започнаха проучванията, които през следващите години показаха, че в организма съществува механизъм в системата на най-малките съдове, който действа по естествен начин. Подобно на естественото кръвно налягане, което ни е познато, процесът микроциркулация, целият процес на ритмично пулсиране на съдовете вазомоторика е съвсем целенасочен, въздейства като истинско лекарство и предлага на целия организъм невероятна подкрепа. Най-значимото в резултатите от изследванията, което дава съвсем ново измерение на похватите в медицината е, че посредством ритмичното пулсиране на най-малките кръвоносни съдове с цел транспортиране на кръвта, се постига съществена положителна промяна в показателите, т.е. въздействие върху целия организъм, чрез подобрението на микроциркулацията и което е по-важно, че графиката на трайността на ефекта се увеличава с 15 до 18 часа. До момента, с другите терапевтични електромагнитни уреди, този ефект е с времетраене от 45 минути до максимум 1 час, което означава, че е направен истински гигантски скок. Това е равносилно в единия случай да подложиш организма си на подобрено кръвообращение веднъж или 2 пъти на ден, а в другия случай за постоянно. Разликата е огромна. Нека имаме предвид, че повечето терапии се правят през деня. Тогава възниква въпросът какво се случва в организма, когато човек спи. Това би било интересно за всеки един от нас. Знаем, че през нощта, докато спим, кръвта се преразпределя. През деня, по време на един цикъл, през мускулите преминават около
50 литра кръв. Затова през нощта е необходим здрав и спокоен сън, за да може тялото да отпочива. Тогава става и преразпределянето на кръвта. Органите се оросяват по-добре и всеки знае, че през нощта протичат основните възстановителни процеси. По този начин директно се подпомагат всички оздравителни и регенериращи функции. Когато днес отидем на лекар или терапевт, ако не се чувстваме добре, ако нещо ни боли, обикновено ни предписват лекарства, бият инжекции, преливат кръв или нещо подобно. Би могло да се каже, че правилно въздействие върху организма се постига, когато разпределителните процеси в него и всички съставки, участващи в микроциркулацията, функционират и са правилно разпределени. След всичко казано до тук, можем да заключим, че терапевтична система БЕМЕР е съвместима с организма, връща към естественото възстановяване и е без странични ефекти. Други лекарства или терапии могат само да се доближат до това. Добре, ако не съм ви отекчил, благодаря за вашето внимание и се надявам да съм ви дал добри съвети, как да се грижите за здравето си и да се поддържате в добра форма. Благодаря. Страхотно е усещането да знаеш, че можеш да оставиш на бъдещите поколения още по-голямо наследство. Питър Глайм.